Добър ден, това са обедните централни новини на телевизия Европа в 13, водещите теми в началото на мисията. Снеговалежи и предупреждение за опасност от поледици. Няма затворени пътища в страната заради метеорологичните условия, съобщиха от агенция Пътна инфраструктура. Глобата на Европейската комисия за българския енергиен холдинг трябваше да е 300 милиона евро. Договорихме да е 77 милиона, заяви премиерът Бойко Борисов пред журналисти в Виена. В Токио дядо Коледа се появи в аквариум. Обстановката в страната към този час при продължаващите обилни снеговалежи. Наживо сега от АПИ репортерът ни Диана Тодорова с последна информация. Добър ден, Диана, към теб. Добър ден! Днес в 9 области е обявен жълт код за сняг и поледици. Повече за пътната обстановка и какво да очакват шофьорите. Тук при мен е Денислав Печев от ситуационния център на агенция Пътна инфраструктура. Здравейте! Каква е обстановката към момента? Зимна обстановка. Всички републикански пътища са отворени. Всички автомагистрали са и първокласни пътища са без ограничения. Заради обилния снеговалеж вчера и през тази нощ, единствено затворени пътища имаме прохода Троян-Карнаре, който е затворен само за тежкотоварни автомобили над 12 тона и пътя Връх-Шипка, Връх-Бузлуджа, който е затворен за всички автомобили. Какво съветвате шофьорите, за какво да внимават на пътя и въобще как да се подготвят преди да излязат да пътуват? Съветваме да бъдат подготвени с зимни гуми, с нови чистачки, с заредени телефони, заредени резервуари и най-важното да карат внимателно, да не предприемат рискови изпреварвания и да спазват указанията на полицията. Кои участъци са най-така рискови и къде да внимават най-много? Както вие казахте, жълт код е обявен за снеговалежи в областите Габрово, Търново, Търговище, Шумен и Смолян. Така че очакваните снеговалежи са около 5-10 см. Там вниманието трябва да бъде насочено повече. Също така, към края на деня се очаква в Югоизточна България дъжда, който вали в момента да премине в сняг. Там също апелираме за внимание. Вие какви мерки сте предприели, колко снегорина са на път, как ще обработват улиците? Само за изминалата нощ над 600 пътнопочистващи машини са работили, за да осигурят нормална пропускливост на пътищата в страната. Като цяло ние имаме над 3000 снегорина, които са в готовност. Пътищата се обработват дори превентивно. Добре, и последно, нека да кажем нещо, което може отново да е полезно на хората, на шофьорите. Ами нека преди да предприемат пътуване, да се обадят при нас в ситуационния център. Ние работим в денонощен режим. Телефоните са ни 0700 130 20. Нека да поискат информация преди да тръгнат. Благодаря ви много. Всъщност в края на деня наистина се очаква в няколко области, сред които Смолян, Габрово, Велико Търново, Търговище и Шумен. Този дъжд, който вали в момента там, да преминава в сняг, да се образуват поледици съответно заради ниските температури, които предстоят през нощта. Така че нека хората да бъдат внимателни, а ние ще продължаваме да ви информираме до края на деня за подробности по темата и всъщност нова информация как е положението на пътя. Благодарим ти, Диана Тодорова, с последна информация от агенция Пътна инфраструктура за обстановката в страната. А в столицата над 40 снегопочистващи машини работят на терен. Извършват се обработки с смеси срещу заледявания на трасетата, по които се движи градския транспорт. От столичния инспекторат напомнят на собствениците на търговски обекти и офиси да почистват от сняг прилежащите площи към съответните сгради. В противен случай ги очакват глоби. Обстановката в София в момента и през нощта е спокойна, зимна. Градският транспорт се движи по обичайните си маршрути и ако някъде има закъснение, то не се дължи на непочистените улици. Работи се навсякъде. В момента на терен са около 40 машини. Най-късно тази нощ е заваляло в Кремиковци.
може би в момента работят там. Колегите гледат в оперативния център над 150 камери, казаха, че в момента работят машини, най-вече в между блокови, това в вътрешноквартални улици, в Панчарево по високите части на планината, на Витоша, там колегите от почистващата фирма може би са така малко мобилизирани, защото до настоящия момент на тях няма да им бъде платен нито лев, защото те не се справят така, както е необходимо. Разбира се, ще има и допълнителни санкции, защото само неплащането по техния договор не е достатъчно. Спирки трябва да се почистват където е необходимо. Двустранното паркиране или едностранно, но неправилно паркиране затруднява техниката, която трябва да мине. Така че много пъти съм го казвала, трябва да се съобразяваме с факта, че през зимата е необходимо много по-строго да спазваме правилата, за да не пречим на останалите и най-вече на почистващата техника. Останаха ли основни булеварди, улици, които не са опесъчени, не са обезледени и почистени? Не, няма такива. Това се работеше още по време на снеговалежа в неделя и основната цел на фирмите, това е по договор, е да поддържат постоянно и при непрекъснат снеговалеж проходими и без сняг и заледяване основните булеварди. Трябва да са по-упорити и да обръщат внимание и едновременно да почистват и улиците с обществена значимост и вътрешното кварталните. Така, последната ни проверка показа, че не са много упорити в тази посока, за което като си получат санкциите при следващия снеголеж, се надявам да се подобрят организацията, защото не е само въпрос на машини, а и на организацията, и го доказа и последния снеголеж. Премиерът Бойко Борисов участва във форума на високо равнище Европейски съюз Африка, който се провежда във Виена. Срещата е под надслов сътрудничеството в дигиталната ера, а българският министър-председател подчерта, че прилагането на нови дигитални технологии ще спомогне за развитието на африканските икономики и постигането на целите, начертани съвместно от Европейския съюз и Африка. Премиерът Бойко Борисов участва във форума на високо равнище Европейски съюз Африка, който се провежда във Виена. Срещата е под наслов сътрудничество в дигиталната ера, а българският министър-председател подчерта, че прилагането на нови дигитални технологии ще спомогне за развитието на африканските икономики и постигането на целите, начертани съвместно от Европейския съюз и Африка. Това, което на днешната среща се говори между Европейския съюз и Африка, е да насърчиме преди всичко частния сектор, да инвестира в Африка, да се повиши нивото на образование. Премиерът коментира и глобата, наложена от Европейската комисия на Българския енергиен холдинг. Спомняте си, защото е хубаво да има малко хронология. Когато Европейската комисия ни препоръча в лицето на своя комисар да приватизираме тръбите на газопреносната система. А представете си, нашето правителство да беше вкарало решение и днес да ме питате защо правителството взе решение да приватизира тръбите. И в тези конкурси за приватизация да дойдат най-големите руски, турски, какви ли не компании. И заглавията какви щяха да бъдат? Борисов дава тръбите на България. Нали така? Тогава ние влязохме в парламент. Поискахме да ни разрешат да преговаряме с комисията. 100%. Не знам за друго такова пълно мнозинство дали имало в парламента. Накажат, не, не се продават тръбите, преговаряйте. Започнахме от 300 милиона евро. Аз преговарях веднъж. Томислав Дончев около 100 пъти. Свалихме ги на 150, на 140, сега последно на 77. Министър-председателят взе отношение и към новината, че Марк Жирардели е мажоритарен собственик на концесионера на Банско Юлен АД. Безспорно Марк Жирардели е на световна величина и за всеки туризъм, за всеки курорт, за всяка държава да имаш подобни инвеститори е нещо много хубаво. Ма защо точно сега? Не мога да се наемам да коментирам, но все пак е частен бизнес. Премиерът допълни, че темата за Банско трябва да стигне до своята развръзка.
Приключи днесното заседание на Националния съвет за тристранно сътрудничество, на което бизнесът, правителството и синдикатите обсъдиха проектопостановлението на Министерския съвет за вдигане на минималната работна заплата от 1 януари 2019 година на 560 лева. В момента в Министерски съвет такът изявление след края на заседанието. Предлагам ви да чуем на живо част от тях. Които не се нуждаят от тях, за сметка на бюджета, за сметка на държавата. Държавата, знаете, няма свои пари, тя ги събира от всички данъкоплатци, включително и от социално слабите. Тоест, събраните данъци от бедните ще отидат за подкрепа на богатите. Ние това не може да го подкрепим. По въпроса за минималната работна заплата. Според допитване до нашите членове, 23% смятат, че 560 лева е малък, ниск, трябва да бъде по-висок. 23%. 28% смятат, че 560 е добре, 40% смятат, че 510 е добре и 9% смятат, че 510, т.е. сегашната, е висок. И това си има простото обяснение. Разликата в средната заплата в различните браншове и региони за браншовете от порядъка на 4 пъти. Между най-ниско платените и най-високо платените. Между средните работни заплати става дума. В регионите е 2 пъти разликата между Благоевград и Видин и София в средните заплати. Затова ние няма да се уморим да повтаряме и да потретваме нашето предложение на ЕКБ, а то е да се договарят различни минимални работни заплати за различните икономически дейности. В някои икономически дейности биха се договорили и по-високи минимални заплати, отколкото се предлага в момента. В други по-ниски. И това е много по-адекватно. Така, между прочим, правят в Финландия, Швеция, Дания, вървейки насам Германия, Австрия, Италия. Половината от работещите хора в Европа живеят в такива държави, където минималните работни заплати се договарят по икономически дейности между социалните партньори. Там индустриалните отношения, социалният диалог е на по-високо ниво и там има тези икономики конкурентни предимства по тази причина. И там средните заплати са с 60% по-високи от другата половина на трудеща се Европа, където се определя административно една за всички минимална работна заплата в страната. По точка 3 от дневния ред, предложението за преразглеждане на минималните ставки за нощен труд. Ние представихме информация за 38 браншови колективни трудови договори, където са договорени съвсем различни минимални ставки. И това е на ниво бранш. На ниво предприятие има още по-високи в колективните трудови договори. Тоест, тази ставка, която е изостанала от времето, от преди 10 години и изглежда смешно ниска, всъщност, де-факто е няма. Да, ние не сме против да се актуализира. Но смятаме, че това трябва да стане заедно с много други затлачени и забатачени въпроси, които ние поставяме години наред. Този архаизъм, минимални осигурителни доходи. Няма друга държава в Европейския съюз с минимални осигурителни доходи. Няма никаква полза от тях вече. Има само вреди. До кога ще стоят? Административно определяне на класове. Цивилизована Европа има много по-стимулиращи начини за определяне на добавки към възнагражденията. А там, където има класове, макар че те намаляват, навсякъде се договарят. Те не се определят административно. Механизъм за определяне на минималната работна заплата. Тоест, ние имаме и други предложения за промени в Кодекса на труда и приветстваме правеното предложение в тристранен формат да започнем тяхното обсъждане още от януари.
Васил Велев, председател на Асоциацията на индустриалния капитал в България, с предложенията, които са били изложени от страна на бизнеса по време на Националния съвет за тристранно сътрудничество днес. Още очаквайте в следващите ни емисии от екипът ни на място. Повече от 10 кг хероин в резервна гума на лек автомобил. Това откриха митническите служители на пункта капитан Андреево днес. Стойността на наркотика по цени на съдебната система е 931 050 лева. Хероинът е бил открит при митническа проверка на влизащ от Турция лек автомобил с турска регистрация, която управлявал сръбски гражданин, който пътувал сам. На българския митнически пункт той заявил, че не внася нищо за деклариране. След извършена проверка на автомобила е открит в резервна гума на багажника хероинът 20 полиетиленови плика, съдържащи бежево прахообразно вещество. Полевият наркотест реагирал на хероин. И към темите от света, апелативният съд в Атина беше евакуиран заради сигнали за поставена бомба в сградата, получени рано тази сутрин. Служителите на вестник Елефтерос Типос и уебсайта Зугла са получили анонимните обаждания, в които се уточнявало, че трябва да се извърши незабавна евакуация, най-късно до 11 часа и 20 минути местно време. Служителите на реда в Атина са се отнесли сериозно към предупреждението, предвид вчерашния взрив на самоделна бомба пред сградата, в която се помещават телевизия, Sky и офиси на вестник Катимерини. Той беше предизвестен от подобно анонимно предупреждение за бомба, на това получено днес за апелативния съд в гръцката столица. Припомняме, че през декември миналата година в близо до сградата на апелативния съд в Атина беше взривена самоделна бомба. Тогава отговорност за експлозията по екстремистката групировка Група на народните бойци. Според гръцката полиция, тя стои зад експлозията пред сградата на телевизия Sky в понеделник. Сръбският държавен глава Александър Вучич и президентът на Косово Хашим Тачи влязоха в остър конфликт на заседанието на Съвета за сигурност на ООН. Поводът беше планът на Прищина за създаване на национална армия на основата на косовските сили за сигурност. Белград смята решението за нарушение на международната резолюция на Съвета за сигурност за разрешаване на косовския въпрос. Президентите на Косово и Сърбия Хашим Тачи и Александър Вучич влязоха в остър конфликт на извънредното заседание на Съвета за сигурност на ООН. Поводът беше решението на Прищина да създаде национална армия на основата на косовските сили за сигурност. Именно това беше и причината за извънредното заседание, което се проведе по искане на Белград. Позицията на Косово относно създаването на армия остана непроменена. Ако сме допуснали грешка, тя е само, че изчакахме 5 години и със създаването на армия, заяви президентът Тачи. Той добави, че решението за формиране на армия ще допринесе за мира и стабилността в региона. Според Тачи, ООН трябва да преразгледа степента на своята ангажираност в Косово и да се насочи към разрешаване на истинските проблеми в днешния свят. Сръбският президент Александър Вучич обаче призова Световната организация да предотврати създаването на косовска армия, както и да заеме по-голяма роля в диалога между Белград и Прищина. Той заяви, че е много притеснен за последствията от действията на Прищина в региона. В нито един документ на нито една международна организация не се споменава възможността за трансформиране на силите за сигурност, коментира още Вучич. Генералният секретар на ООН Антонио Готериш изрази опасение от плановете на Прищина и заяви, че евентуално ограничаване на отговорностите на водената от НАТО мироопазваща мисия в Косово би противоречало на отнасящата се до нея резолюция на Съвета за сигурност на ООН. Развитието на отношенията между Косово и Сърбия ще зависи от състава на следващата Европейска комисия. Това заяви в предаването «Свободна зона» с Георги Коритаров, бившият посланик в Албания и Косово Боби Бобев. Вън от съмнение, че съдбата на целия Европейски съюз също ще зависи именно от поведението на Еврокомисията, допълни дипломатът. Косово е плод на една друга ценностна система на Европейския съюз. Да. Докато сега нещата са много, много променени. Ние битуваме в Европейския съюз, това имам предвид, като казвам ние, в Европейския съюз битуваме в едно ново разположение на политическите сили. Надигане на крайно десни елементи,
От тая гледна точка е изключително важно са следващите европейски избори, защото те ще определят състава на новата Еврокомисия, а от поведението на тази Еврокомисия ще зависи развитието на отношенията между Прищина и Белград. Говоря за частния случай, отношенията между Прищина и Белград, а че цялата съдба на Европейския съюз ще зависи именно от поведението на тази Еврокомисия, това е вънко от съмнение. Нова велоалея с дължина около 7 км ще бъде изградена през следващата година в София. Това съобщи главният архитект на столицата Здравко Здравков. Трасето ще е от бившата гара Пионер до ЖК Слатина и ще бъде обособена като пешеходна и велосипедна връзка за живеещите в района. Довършване на подробните устройствени планове на големите жилищни квартали, които са стартирали като производство на Дружба втора част, плановете на Мосагеница, плановете на Люлин първа част, довършване на плановете на Сливница, ангажиментите, които съм поел още от пристъпването ми като главен архитект на плана за велосипедна и пешеходна връзка по трасето на бившата ЖП линия от гара Пионер. Така че основната задача е довършване на подробните устройствени планове, които са стартирали като производство. Другата ни тема е довършване на електронните услуги, които предоставя направлението и създаването и надграждането на тази административна информационна карта, която направих. Стандарти работим и по отношение на оформянето на настилките, за да се знае в града какви типове настилки, начина на контактните зони с кръстовищата, оформянето на легналите бордюри, изобщо един стандарт, който да дава указания как и какви видове настилки се използват. Не пред всяка нова кооперация да се слага един шлайфан бетон, друг да слага штамповани плочки или нещо, което е намерил на пазара. Затова ще създадем задължителни изисквания по отношение на тези стандарти. Подмяна на печките на дърва на 20 000 домакинства в столицата с печки на пелети или климатици. Това предвижда дългосрочната програма за подобряване качеството на въздуха в града. За целта София ще кандидатства за 44 милиона лева по оперативна програма «Околна среда». Отоплението с твърдо битово гориво е сред основните замърсители на въздуха в града. В София 55 000 домакинства се отопляват по този начин. Сред приоритетите на столичната община е до 2022 година да се подменят печките на поне 20 000 домакинства от тях, като им се купят климатици или печки на пелети. За столична община са предвидени около 44 милиона лева, които всъщност да бъдат използвани за безплатна подмяна на отоплителни инсталации на домакинства. Това е един проект, който ще се разработва и ще бъде изпълняван дълго време, но това е устойчивата стъпка, по която трябва да се работи. В сектор отпадъци се предвижда увеличение на разделното събиране. Срещу нерегламентираното изгаряне на отпадъци, контейнери за стар текстил ще бъдат поставени на различни места в града. Знаете, че за първа година внедряваме в момента система, която е за разделно събиране на текстилните отпадъци. Предстои ни изключване на новите договори за събиране на разделно на отпадъци от картон, хартия, пластмаса. През следващата година градските улици ще се мият два пъти повече. Предстои да бъдат реновирани и изградени 126 детски площадки в 24 района в общината. В следващите минути ще ви покажем поредната нестандартна проява на Дядо Коледа, този път в Токио. Той един от верните му елени плуваха заедно с риби и други морски обитатели в един от най-популярните аквариуми в японската столица. Пред погледите на десетки деца и техните родители в образа на Дядо Коледа влезе японецът Хитоми Такамисава, който призна, че плуването с червения костюм не е никак лесна задача. Още новини в 13.30. Не пропускайте прогнозата за времето. Хубав следобед!